Аре бе! Аре бе, ти ще падне батерията. На 3, 1, 2. Дежу! Много пари на дежу! Айде, потегляме. Е, плитко. Ей, дръж туди. И тази батерия не съм ги заредил. Да се ева. Тръгна. Ау. Ау. Какво сакаш да потърве? А? Що няма какво се ръва? Що? Ще потърве. Абе, ти му ти си тази сърда, това е най-големото, за да не потърве. Е, добре. Да бе, дай по средата ял. Завърти се просто бе. Нещо малази, изкъде едната неба, не гласа. Това се удура. Майка с коцата ви, да. Ще скриша лодката, не? Не, трябва да съм отзади аз. Това са тук не е за седене. Вие се твори, бе? Какво твори, бе? Пущай ги тия тук. Какво ще трябва един вазе, държиме един тук. Ще патара салка. Тук вече става дълбоко. Ама един бея тук каза, бе. Марш! Добро е, майдански, червено всеки. Не мига. Трябва преда да мига на червена. Тече още не съм, но би трябвало. Оп, да, я го прескочих брат, дето се сака. Дей още един, дей се тук да камънят. Пущай торпедото. Не бе ти лодката, а? Я фърли едно бъже, да. Колко пия с бе? Цяла вечер по барове, салфетки меташ и гониш типове. С големи портофели и малки слипове. Правиш глупости на скъп курорт. Бременно момиче, како хаеш на абонт. Говориме за вечния студентски живот. Гордея се с черния ми дрон. Айде на здраве. Откакто си се родил, все байганю си бил. Пълен дебил. Какво ще правим? Имам няколко оферти. Обичам, когато има повод да се черпим. Обичам почивните дни. Да ви казах, че от другата страна по-дълбоко. Брат, за какво говориме изобщо? С упражнения и лекции нищо общо. Всяка сутрин на земята те намирам, бърза помощ набирам. Да не би да е другирам по квартирите, тока си спирате. Направо ми е жал, първи курс не подбирате. Вечер излизам, пълна е турбата. Сутрин уважавам най-много шкембе чорбата. Изумително, изпити поливам предварително. В неделя се чувствам отвратително. Живота ми е найми и нерви. Всяка събота ми е като след декември. Нощта е късна, ще те блъсна. Не дей се смява, но мръсна. Тук говориме за различни измерения.
Взех водата и всичко. Дръж го с въжето, тачо. Дръж го с въжето, тачо. Бати бръдел. А пълни ли с вода? Ще потъне, бе. Обърни ги обратно. Насам, апка. Потъна. Дай ги насам, Тони. Обрани ги обратно, така. Така. Дай. Готово. Дай ги насам, бутай ги сам. Баси майката. Ще ми се разура да обушиш отзад и маратон. Ме ми влезна камъни. Обувките. Али. Че държи. Зими треба. Че само се завърши. Взими бирата. Абе, содата и това и водата само. Бирата остана, а? Медал. Най-важното остана, а? То медал, верно, как е останал? Чакай, че тръг. Тя вече стана лека, нали? Да, бе, тази беше да ме попеш. Това. Тонка към тебе. Нема бе, Слънцето горещо и кожата ти пари. Летни фиести с всеки ладани. Първи по плажа, готов е екипажа. Сега ще ти покажа как сме сложили. Да, и аз ще взимах това. Има истории от миналото лято. Браво како, на пъпето ти яко. Пуснати много и много алкохол. Вода. Чуда се, къде да пипна каши. Да, но трябва да има и така дърво някъде да може да се рипа. Като софийска паница, нека бъде лято, носа чапанките праница. Ти си морска прелеста, аз към теб се движа пиян. Дали ще ми излезне късмета, не знам. Ще ме пекне слънце, аз ще бъде изгорял. Брат, не помня, какво съм правил, какво съм видял. Това е нашата лодка. Повече. Отваря втора и е вече трета. На плажа съм я вижда само яга и добрета. Хайде на морето, а ние вече там сме. Скачам във водата. Направо е като от бойлер. Дама е баш като са мене. А морето ни е точно до колене. Идва с нас. У нас е дигнал, ама не е. Аз съм морски дипломат. 30 градус вече факт. Има мадами, не помня имената. Мина 4 дни с прошими заплата. Книга е на тора. Ето кънекова се къпя. Браче да реши да прави двойно предно салто. На 3, 1, 2, 3. Жив ли си, бе? Добре, бе? Дръж!
Ajde, da Roto ne izniže kameru. Ja vidio da vi snima. Snima? Ja, tu bi se vi izbjegla. No. Pa ti ima 7-8 metra. Da. Ajde. Приключение с Туби. От манастирище до Хайрен. Да. И са пеша.